Днес Светата православна църква чества паметта на свети крал Стефан Милутин. Честит празник! А ние от Радио Зорана избрахме цялата седмица да назовем седмица на будителите. При мен днес е професор Клара Тонева. Професор Тонева, здравейте! Здравейте! Добро ден! За нас е чест и привилегия да бъдете тук в нашето студио. И много ще се радвам да поговорим за будителството днес. Разбира се и за утрешния повод за притеснение. Това за нас, православните християни, не е никакъв празник, но да си поговорим и за това явление, Хелоуин. И бих искал да ви попитам в днешно време как можем да сме в правилното будителство. Защото има много видове будителства, хора, които си мислят, че са открили нова истина, които подбуждат за права, които са революционери в своите движения. Кое е вярното будителство? Харесвам метафората на събуждането. Да. Тоест, струва ми се, че от християнина се изисква да бъде буден. Но още нещо е важно, ако ние самите не сме будни, аз не виждам как можем да събудим другите. Тоест, нашето будителство е свързано в най-голяма степен с самовглеждане в себе си и едва тогава с събуждане на другите. И в един такъв мъничък план ми се струва, че всеки от нас може да бъде будител. Например, родителят може да е будител за децата си, каквито следва да бъде, учителят за учениците си, духовникът за енорящите, а всички ние християните всъщност сме тези, които събуждат другите, но пак казвам, ако ние самите не сме будни, е трудно да го направим. А относно това, кой е будителят, за мен Господ Исус Христос. Всъщност Той казва, аз съм пътят и истината и живота. Въпросът е, че днешният човек не винаги го разпознава по този начин. Често има повърхностни, такива спорадични представи, които са случайни. И всъщност голямата задача пред нас е да убедим, и то струва ми се в голяма степен в контекста и на празнуването Хелоуин, да убедим младите, че те трябва да изберат Господ Исус Христос пред, например, издълбаните тикви, което, нали, звучи абсурдно. Кухи, да. Кухи, да. Те, навярно, трябва да сверяват онези водачи, онези авторитети в техния живот, ако имат наистина такива, какви плодове имат, какви качества носят и да изпитват всички духове, откъде се, както пише в Свещеното писание. Защото ние следваме светлината на света, нашия Господ, защото Той ни е научил на това да обичаме враговете си. Писано е, обичай ближния си, мрази врага си, а Той ни каза, обичайте враговете си. Благославите онези, които ви проклинат, молете се за онези, които ви мразят и молете се за онези, които ви обиждат и гонят. Така че веднага виждаме една различна представа за будителство. Будителство, което е в безкрайна обич към ближния, в служение, в състрадание, в подаване на ръка към онзи, който е паднал. В това ние да изберем трудния път в нашия живот. И което е, може би, обратното будителство на всичко това, което ни представя в момента света, като достойно, като повод за сила, за това да, да кажем, да властваш на другите, да имаш партия или движение за някакви права и някакви свободи, измислени. Така че това будителство е не от този свят, както и Христос казва, не само от вашия свят. Така че не е лесно, може би, хората да разпознаят това будителство. Не е лесно, още повече, че ние будим не толкова с думи, това всъщност, което и в момента правим, защото, разбира се, думите имат огромна ценност и въздействие, но ако примера го няма, съобразно съответно от това, което изричаме, тогава вече никой не ни вярва. И тъй като вие подхванахте темата за младите и за това те да изпитват и да проверяват, но именно защото са млади, аз не съм убедена, че те могат да го направят предвид възрастта си, тук вече е ролята на учителя, родителя, именно като будител. Защото ако се замислим, те израстват под въздействието на масовата култура, т.е. всичко това, което откриват социалните мрежи, което гледат като предавания, възпитават се, взимо възпитават се в приятелския кръг, т.е. следва да проверяваме този кръг удачен и е подходящ ли за децата ни. Училището в голяма степен, доколко не зная, но образова по-малко възпитава.
И ако ние, възрастните, имаме сетивата да разпознаем опасността, имаме сетивата да преценим кое да четем, кое да слушаме, кое да не четем, кое да не слушаме, т.е. можем да направим подбор от огромната информация, с която разполагаме, да я трансформираме в знание и някога след години в мъдрост, младите все още нямат това време, именно защото са млади. И затова ми се струва, че това, този факт, че те израстват все още с така неутвърдена, стабилна ценностна система, сериозната криза на авторитетите, която вие също засегнахте, т.е. имат ли те авторитети или си ги откриват сами и ги превръщат в идоли, всичко това, за съжаление, ги прави отворени и податливи на днешния и секуларен свят. И затова тук е ролята именно на будителите, като учители, родители. Трябва да бъдем като стражи, които стоят. Разбира се, не назидателно, не с размахване на пръст, защото част от израстването на младежите всъщност и грешките им. Още повече също ние сме били деца, имали сме своя бунт, имали сме своите грешки и трябва да ги подкрепяме, трябва да ги разбираме и, разбира се, да ги насочваме. Но отново се връщам към началната си теза, че ако ние не даваме личния пример на децата си, няма как да очакваме добри плодове, защото реално, ако сме честни, децата в големия случай, големия процент са наше огледало. И винаги виждат, когато ние не сме искрени и честни. Усещат. Те са много интуитивни, много чисти. И затова всъщност са толкова смущава, например, наближаването на този, на това празнуване, както аз го наричам, Хелоуин. Всъщност за мен големия проблем е с осмисленето на празник. За съжаление, сякаш и в църковното съзнание празника се секуларизира. Тоест, да се запитаме колко от нас християните реално си дават сметка какво е църковния празник. Или просто е ден, в който ще се напълни трапезата, ще се съберат близките, или е нещо повече, възпоменаване, предвкусване на схатон по време на стата литургия. И ако ние, понякога християните, имаме проблеми във възприятието правилно на празника, какво да очакваме от светския човек, който не е вярващ? Тогава е много по-лесно той да бъде изкушен, съблазнен по много начини. А празнуването Хелоуин предоставя тази възможност. Един празник, който може да бъде обгледан от много страни. Вие маркирахте, например, в предварителния ни разговор това, че имаме съвпадане на католическия празник всички свети и всъщност в опита на папа Григорий III, 8 век, мисля, че беше да изтласка това древно езическо вярване, което идва от келтите още 5 век преди Христа. Но това е едната гледна точка. Другата гледна точка, която на мен така ме впечатлява особено, е когато разпознаем задължително чуждия празник като враг и му противопоставим наш си български като кукерите, например. За мен това също е проблем, защото кукерите, подобно на Ванга, подобно на Дънов, биват разпознавани с гордост като българи, съответно традиционни, и те биват противопоставяни на чуждата традиция. А християнският поглед всъщност е друг. И тук нямаме това противоборство, или поне не го търсим. Въпросът е дали това е тесния път или е широкия път. И дали е полезният път, дали води към съзидание. Това писано, всичко е позволено, не всичко е полезно. Точно така. И много внимателно трябва да премисляме. Всичко ни е позволено, дали всичко е полезно. Защото специално при празнуването на Хелоуин има някои неща, които ме смущават. Те са много смущаващи. Да, но те са с особен акцент. Няма да отрека, че всяка година, нали, настава врява, като дойде този празник и после отминава. Но последиците му не са толкова безобидни, колкото ни се струва на нас. И някои казват, ме какво толкова лошо има в това децата да се веселят. Разбира се, че няма лошо. Аз също имам дете. Но въпрос е как го правят. Защото ако от мънички, дори и на шега им се позволява или биват поощрявани те да отмъщават. Защото ако не дадеш лакомство, когато ти звънат на вратата, има санкция. Ако от мънички те биват приучавани, че няма особен проблем в това да отмъстиш, че няма особен проблем в това да релативизираш определена злонамереност, т.е. да така пренебрегнеш, какво толкова. Това е все пак човешко. Да. Шега е.
Да, възможно, това за мен е проблем, защото така децата, които и по природата си имат богато въображение, обичат да антропоморфизират много често. И да изпитват границите, къде са. Точно кога така. Кога ще ни заскарат, кога вече ще получим наказание. Да, по-своему са много манипулативни. Така всъщност ние неусетно ги поощряваме в една посока, която не е добра. И след това ще ни бъде по-трудно да им обясним да бъдат критични към себе си, в християнския смисъл, т.е. да се вглеждат в себе си преди да осъждат другия прибързано. По-трудно ще ги научим да прощават, защото да простиш не е лесно. И при това трябва да си се смирил, а при това трябва да имаш съзнание за греховност. Т.е. това е един нелек път. Трудно ще ги научим на тези неща, ако в така позволяваме в малкото те да не бъдат верни. Сега, разбира се, много важен е подхода, ако сме като някакви авторитарни, тежки родители, които прехвърлят върху децата си всички свои потенциални неуспехи, ако сме наказващи, ако сме изискващи сцената на всичко, това също е за мен твърде крайно и абсолютно неправилно. Тоест трябва да подхождаме децата си с любов и огромно разбиране. И може би чрез примера си трябва да им показваме какво е това празнуване Хелоуин. Тъй като аз съм го извървяла този път с моето дете, което когато в яслата беше на 3-4 годинки не отнесе тиква, то беше отхвърлено от другите дечица. Тоест, когато го взимах от яслата, той се разплака и каза, че си нямал приятели. Всъщност, всяка опозиция на масовата култура довежда до изолация. И ние трябва да сме готови за това. Но ако има повече деца, които са наясни и чието родители им говорят и изобличават и ги тласкат към именно тези извечни ценности, които са въцърковени родители и децата ходят на църква, тогава вече те ще се обединяват в една своя група, да кажем, в училище и ще бъдат разбрани и на другите ще могат да повлияят. Точно защото така е. Защото културата на православието е широко разпространена в България, ние не се срамуваме от нея и тя не е само неделя в храма, а извън храма. Не. И навсякъде. И ние живеем вярата. Всъщност в основата на всяка култура е вярата. И това е неоспорим факт. Тоест, всяка култура в основата си е религиозна, която може от дълбока древност. Но по отношение специално на маските и младите, искам да обърна внимание на една друга опасност, която вероятно някои от слушателите биха се усмихнали, но това е възможността за директна среща с демоните, с бесовете. И днешният човек много подценява този факт. И някои се разсмиват, други го пренебрегват. Но това не е шега работа. Това не е шега работа. Тоест всяко надценяване и подценяване съответно за мен е проблем. Защото при Хелоуин имаме, особено децата, като се маскират. Младежите, ето сега ще видим какво става поли, то с керите, то с зомбита. Това... Има и пошлост, има и разврат също. С медсестрите, които са полуголи. Разбира се, че има и разврат. И тая пародия, нали, ето сега събота за душница, за мен е недопустимо като вярваш човек. Как, как може да има подобно отношение към покойните. Сега, ясно е, че в основата на подобна пародия на траура и въобще на мъката стои страха от смъртта. Но в опита си да се надсмееш над смъртта, да се направиш, че не я няма, всъщност за мен е показател за отричане на живота. А християнството всъщност, чрез Исус Христос побеждава смъртта и една възхвала на живот. Разбира се. Нещо друго, което много ме смущава е онова внушение, което се отправя в празнуването на Хелоуин, че ето там ни се предлага веселието, без Бога, разбира се, докато в опозиция християнството е една мрачна, ретроградна, музейна ценност, в която младите нямат място. Да, това много често можете да го чуете. Това е жалко мислене. Хората не знаят всъщност какво ни е завещал апостола, който каза, винаги се радвайте, за всичко благодарете. За всичко се молете, непрестанно се молете. Всъщност, когато забележим колко е сбъркана идеологията на това шествие, да го наречем, на този бесовски празник, че те искат да омилостивят бесовете. Mm-hmm. Те не се обръщат към Бога, те не се обръщат към ангелите, а напротив, те се страхуват от бесовете и искат по някакъв начин да ги поканят, да ги почерпят,
за да не им направят те някое зло. Тоест, те влизат в съюз с тях. Това е абсолютно грешната парадигма. Нека си припомним историята. Това тръгва от Ирландия, навярно. Това са келтите, които със своите друиди, техните свещеници, жреци, да, започват да организират едно противопоставане на бесовете, които трябва да излизат точно тогава. Отварят се някакви портали и тези духове обикалят техните земи, като търсят къде има празни тела, в които да се вселят. И за да не се вселят в хората, хората се уподобяват на тях, за да не влезат в къщата им, те им слагат да хапнат някоя кърпа, за да отморят и ги приемат като души на мъртви, всъщност. Те не са могли да осъзнаят, че това са бесове или демони, но искат да сключат съюз с тях, искат да ги умилостивят, защото се страхуват от тях. Не се обръщат към Бога, не се обръщат към молитвата, към поста, към тайнствата на Светата църква, но в страх се опитват все едно да за малко да ги поспрат. Какво е това мислене? Той изхожда ли от вяра към Господ или по-скоро... По-скоро от... езическо мислене. Всъщност, ако се замислим, езическите остатъци дори при нас в България все още не са преодолени. И не случайно църквата ни още при християнизирането търсила начини как да го направи. Единият начин е да бъде прието това, което може да бъде християнизирано. Знаете, например, при погребенията колко много езически остатъци имаме ние, които, съжаление, продължават да се практикуват. И в днешно време? И в днешно време, разбира се, да. Има. Например? Ми, например, когато се поставя монета върху челото на покойника. Това се все когато... Прави, кога... прави се, да. В днешно време. Прави се. Това са такива ни остатъци. Като остават на гроба. Да, когато се, защото мъртвия ще се храни и в контекста на идващата задушница. Това са езически остатъци, които не са преодолени. Нещо повече, в последно време те се възвръщат. Въпросът е защо. Аз не съм сигурна, че тези времето ще бъдат в пълнота преодолени, тъй като те са част от етническото ни богатство, не бих казала, но характеристики, и тъй като те са залегнали много дълбоко в народната психология. Тоест, те се предават от род в род и продължават. И затова, например, един апологет имаме, професор доктор Архимандрит Евтимий Сапунджиев, има специална студия върху този проблем за тия обичаи и езичество, което е останало, и особено свързано с погребенията. И там разбираме, в крайна сметка, че ако не можем да ги отстраним, то трябва постепенно да бъдат християнизирани. Ако сега се върнем към Хелоуин, там наблюдаваме същото древно езичество, датирано още 5 век преди Христа, един празник, един вид тяхната нова година, последния ден на октомври, да, когато свършва лятото, идва зимата, започва, нали, мрачното време, и тогава мъртъвците през изминалата година идват и те гасят огньовете в дома си, за да не ги привличат светлината, но пък другите правят мащабни огньове и започва обличане в тези маски и така нататък. Тоест имаме едно езичество, което след това, 18 век, 19-ти, чрез емигрантите ще отиде от Ирландия и ще отиде, да, в Съединените американски щати. 20 век ще стане, забележете, повсеместен празник. 20 век. Да, 20 век официално и 21 век вече навлиза в цяла Европа, което е показател, че това е един изключително комерциален празник. Тоест огромна индустрия, имайте предвид. А относно това, което казахте за църквата и въцърковяването, всъщност за мен голямата опасност е отчуждаването от богослужението. Тоест няма как човекът днешния да знае за проблемите, които съдържа в себе си подобно празнуване, подобно явление Хелоуин, ако той не е въцърковен. Защото ако той не е в църквата, ако го няма благодатния живот, а имаме съответно десакрализиране на живота му, тогава ние не можем да очакваме големи плодове. Тоест въпросът стои как всеки от нас да бъде будител и всъщност да поведе човекът към църквата. Особено за младите хора. За мен най-важното е да им бъде обяснено, че християнството е религия на радостта, тъй като се свързва с възкресението Христово. Никой от нас не забравя Голгота, разбира се, никой. Тя е последвана от възкресението Христово и всъщност
Христовото възкресение е залога за нашето човешко възкресение. И основанието за нашата надежда. Нашата надежда и вечността. А проблема при празнуването на Хелоуин е, че там имаме отхвърляне на живота. Ако погледнем вече в чисто дълбок верови и богословски план, отричане на живота, имаме едно съмнение във вечността. Но хората трябва да си дават сметка, че всъщност облика на нашия отвъден живот, първо, че отвъдния живот го има. Разбира се. И второ, че... Те вярват в отвъдния живот, но не в онзи живот, който е във вечността при нашия Господ. С Бога, да. Отвъдния живот го има, но неговия облик ще се определя от начина, по който живеем тук. Тоест, от това ще се определя облика на отвъдния ни живот. И в този смисъл трябва да сме будители. А иначе, в началото на разговора попитахте дали има будителство извън християнството, може да има. Ами, вероятно, може, но то би било измамно. То би било лъжебудителство. Лъжебудителство, точно така. Да. Пазвам да същото мнение. Въпреки, че вижте, от друга страна, ако погледнем и при езичниците можем да открием зрънца от истината. И това е защото човекът е сътворен по Божия образ. Тоест, така или иначе, как ще търси Бога, за съжаление, може да тръгне по много неправилни пътища, тъй като вярата е дар, но тя не е статична. Тоест, ние можем да вървим напред, можем да вървим в страни, можем да се връщаме назад. Всеки момент, в който съгрешаваме, се отдалечаваме от Бога. Всеки момент, в който не благодарим, също. Тоест, човек може да не е, за съжаление, последователен в пътя си, но той задължително ще бъде търсещ и това е поради факта, че се творим по Божия образ. Тоест, всеки ще търси Бога, но дали всеки ще постигне обожението, тоест това богоподобяване по благодат, за което говорим, или ще реши да стане Бог по същност, както всъщност днесния човек си мисли, и той си мисли, че е седнал на Божия престол, и вместо да говори за богочовека, говори за себе си, като за човекобог. И всъщност, ето това празнуване без Бога, което е много тревожно за мен, е показател, че човекът наистина абсолютизира себе си. Но извън църквата няма как да го постигне. Няма как. То празнуване всъщност с бесовете, с това да се уподобяват на бесовете, не е ли канане на тези сили в техния живот? Те уж се разграничават, но и се уподобяват и по този начин вървят заедно с тях. А в другия случай, ние с молитвата се противопоставяме, ние се отделяме абсолютно целенасочено от тъмните сили, това казва и св. Иоанн Златоуст, и влизаме в съюз с висшите същества. Ние чрез таинствата на църквата не споменаваме изобщо тези въпросните духове на злобата, а само ангели, архангели, нашата пресвета, пречиста, преблагословена, присна Дева Мария, нашия Господ Исус Христос. Тоест, ние споменаваме онези най-висши образи в нашия живот, които ни водят към спасение. А тук са призовани другите. Точно така. Те не може да не ги казват, но ги поведението си ги видят. Но другите действат, имат много способи да ни изкушат и съблазнят. И затова трябва, човек трябва да бъде на щрек. Именно поради тази изобретателност, чрез помисли и множество други възможни действия, не бива да се пренебрегват. Аз не съм и сигурна, че днешният човек светски си дава сметка за този факт или така с насмешка се отнася. Мен ми се струва в голяма степен поне, когато общувам с хора и забележете, дори интелигентни хора, образовани хора, които подхождат несериозно, усмихват се и казват ти пак с твоите теми. А всъщност това подценяване е много удачно за тях и много, много полезно за тях. Тоест трябва да сме бдителни. Да бъдем будни. Да бъдем не да казваме, будни. Нека всеки човек да бъде себе си. Който както му харесва и както го чувства. Един да се направи на вещица, друг да се направи на медсестра, трети на викинг, и както го усеща. А другото е, изследвай, бъди буден и виж до какво ще доведе твоето поведение там. Дали ти всъщност не привикваш нещо в себе си? Защото ние сме в един кръстопът между два свята. И тук е битката за душите на хората. Много е важно също да споменем, че всяко едно такова празнуване, всяка една такава култура трябва да има своите плодове. Плодовете са трагични. Първо, че има
много пъти за стотици хиляди долари разрушения от тези пакости, които правят децата. Mm-hmm. Второ, виждаме целият разгулен живот и разврата, който е последван от алкохол, от всевъзможни зависимости. Тоест, това води винаги до деградация, до мерзост на запустение. Но винаги, когато ние отстъпваме от нашия Господ, както казва един светец, за компенсация на човек му се връчва глупост. Mm-hmm. Така че да бъдем наистина будни. Не да бъдем себе си, а да будим себе си. И да израстваме. Да, и да не слагаме маскарадни маски. Тоест, църквата, тя е света, но не е от този свят. И в този смисъл ние трябва да се опитваме да преобразяваме света. Смятам за дълбоко неправилно да се правим, например, че някакъв проблем го няма. Защото това за мен е бягство от тая отговорност, която носим като будни християни. Но да се опитаме да преобразяваме света, включително и това, за което вие споменахте, това противоестествено живеене, което днес водим. Тоест, да се опитаме да възвърнем една нова преоткрита човечност, в която няма място за маскарадни маски, няма място за празнуване без Бога. Нека отново уточня. Християнството не е против празнуването, но то е за празнуването с Бога. Тоест, радостта е в това да бъдеш с ближните си и с Бога в една общност. Не е против веселието, нека и тук ясно да кажа. Ние не сме някакви мрачни, закостенели хора, които назидателно ще отхвърлят и осъждат другите. Имаме мярка дори в празнуването, защото пак ще го кажем. И всичко ни е позволено, не всичко е полезно. В този смисъл изпитваме какво е полезно за нас. А като родители, учители, отговаряме за това да научим децата си кое е полезно. Естествено, че ще грешим. Естествено, че те ще грешат, но всъщност за това имаме и покаяние, имаме съзнанието за греховност, имаме всички онези благодатни възможности, които са ни дадени в църквата. Тоже така е. Имаме светотайнствения живот, имаме стата Евхаристия с предвкусването на Есхатон, имаме всичко. И просто трябва да покажем на днешния човек, че Будителят е Исус Христос, че Спасителят е Исус Христос. Че ако трябва да се радваме, трябва да се радваме заедно в църквата. Това е за мен важното. Но въпросът е как ще го кажем и как ще го покажем. Това е полезната култура. Това е културата на възкръснения човек, на живия човек. Културата на съзидание, която носи най-добрите плодове. Говори за добродетелност, за състрадание, за грижа, за прошка, за най-висшата степен на любов. А другата култура на нихилизма, на това да нямаме ясен път и смисъл за нашия живот. Културата на релативизма, mm-hmm. всичко е относително. Нали, можем да бъдем и с едните, и с другите. Те слугуват на двама господарите. Това е лошото. Единия случай ще бъдат в храма, в другия случай ще се уподобяват на мъртви. Културата, разбира се, на този постхуманизъм, когато човекът вече може да бъде всичко, което си пожелае. Заедно с технологии, заедно с това да променя естеството на тялото си и да се обръща към Бога. И разбира се на трансхуманизма, което е още по-тежко. Така че да бъдем будни, да знаем това, което ни е завещал нашия Господ. Той е слънцето на правдата, той е първият и последният, той е ярката утринна звезда. И винаги, когато следваме словото на първият будител и то е написано на скрижалите на нашето сърце, няма как да се отклоним към неправда. Съгласна съм. Това е източника на нашето достоинство като личности. Да. Е именно в Бога и имаме сбъркани отношения, ако търсим, нали, човешкото достоинство, някакъв абстрактен хуманизъм, това, което преди маничко маркирахте. Да не допускаме да бъдем обезличностявани, т.е. Божия образ у нас. Нека да остане, нека да остава, нека да не слагаме наистина тези парадни маски и всичко това, което всъщност ни откъсва от извора ни. Нашето достоинство е, че имаме частица от Бога вътре в нас. Да, но имаме и зададеност. Как да постигнем богоподобието? Да. По благодат в църквата, а не по... Да. По същност, както поискаха Адам и Ева, нашите прародители, и както всъщност искат някои човеци днес. Винаги да имаме радостта в Господа, бодрия и буден дух и
тази надежда за спасение. Така и да бъдем будни. И да бъдем будни, да. Да бъдем будни, като първо събудим себе си, след това вече ще имаме и очи, и лице, и основание наистина да ни бъде търсена сметка за нашата вяра и надежда и да. Будни да даваме отговорите. С кротост и боязън, но и с будност и с ревност. Разбира се. Безкрайно ви благодаря, че бяхте. И аз благодаря. Професор Тонева, за нас беше радост и продължаваме с още теми през тази седмица на будителите. Истинските будители. Благодаря ви. И аз благодаря.